Ние се разрастваме като фирма, защото предлагаме високо качество на обслужване. Мисля, че сме от малкото европейски фирми, които все още предлагат пълно обслужване по телефона. Личният контакт е изключително важен. Винаги сме целяли в годините да правим нещата по наш начин и да следваме нашия си път. Концепцията на целия ни бизнес е да сме абсолютно прозрачни. Платформата ни е отворена и всеки има достъп до нея. Имаме клиенти, които са крайни, купуват части за собствените си коли. Имаме клиенти, които са автосервизи, автокъщи, застрахователи. Целта ни е да покрием всички нужди на всеки един наш клиент, така че той да няма нужда да търси нищо някъде другаде. Започнахме през 2007 година, тогава бяхме 4 човека. Сега през 2023 сме 84 човека. Нашите продукти се продават в България, Австрия, Германия, Испания, Италия, Франция и Македония. Ръководният ни екип е много компактен и сплотен. Най-отгоре сме аз и брат ми. Ние сме доста различни. Всеки има силни и слаби страни. Стараем се да се допълваме и да не си пречим в това, което не разбираме. Ние продаваме информация. Стоката за тях не е чак толкова важна. Бидейки онлайн, трябва да правим така, че клиентите да са сигурни, че купуват точно това, което им трябва. Съответно, информацията, която получават от нас, трябва да е максимално пълна, за да постигнем този ефект, да прикарваме през нашата собствена призма. Ние не взимаме на готово нищо, всичко минава през нас, през ръцете и очите на нашия специализиран екип, който я обновява, обогатява и редактира там, където трябва. Затова ние разчитаме на нас. Имаме отдел, който се занимава само с това. Голяма част от клиентите предпочитат вече да поръчват онлайн, така че ние имаме екип от хора, които се занимава с телефони, имаме екип от хора, които се занимава с онлайн поръчките. Съответно, ако решиш да си поръчваш по телефона, може да се обадиш, да направиш запитване, марка, модел, година, да кажеш каква част ти трябва. Съответно, оператора веднага ще отговори. А когато е онлайн, цялата информация имаш описана в нашия сайт. Виждаш срок, виждаш цена, виждаш качество. Много бързо и лесно можеш да си направиш поръчка и да знаеш кога да чакаш. Конюнктурата на работния пазар в момента е такава, че всеки, който разчита само на механичен труд и на хора, които да вършат повторяеми си процеси, е обречен на неуспех. Технологиите са достатъчно развити, за да ни помагат да вървим напред и да правим това, което правим с толкова малко хора. Други бизнеси, които имат съизмерим обем на продажби, имат 2 пъти повече хора от нас. Винаги сме предпочитали да работим с сурови хора, с бели листове, които да попълним по начин, по който ние виждаме за правилен. Най-важното в работата с хора за мен е да им дадем възможност да се развиват, да чуваме мнението им. Ние сме наясно, че не винаги сме прави и че има хора, които са по-умни от нас. Тези хора са тук, в тази фирма и ние правим всичко възможно да им дадем крила, за да могат те да ни помагат да се развиваме, защото без тях сме нищо.